никой не е съвършен, всеки става голям като сала. Здравейте хора, аз съм Йон Дрес и днес ще играем на Тривиадор, епизод 4. От доста време е нямало Тривиадор и затова реших да днес да играем на Тривиадор. И преди да започнем с играта, ви питам какво по-ви харесва да гледате в моя канал. Игри, топ класации или нещо друго по ваш избор. Отгоре ще само да мине въпроса. През кой век е роден Уилям Шекспир? Век 17. Дано съм познал. 16. Еми близко бях. Горе в дясно ще се появи такова за гласуване. Да гласувате дали искате да гледате повече игри или повече топ класации. И нека продължаваме с играта. В момента виждате, бях на първо място и имам две територии. Аз завладявам Слънчево и Кукери. Така, тук зелената се защити, но вече е късно. Колко разлода има Рос Гелър от комедийния сериал Приятели? Не знам. Три. Когато не знаеш, три. Обаче бях доста по-бавен и съм на второ място, но нищо. Така, скоро ще има един доста интересен клип, пак топ класация, който ще много ще ви хареса, който ще е след една седмица, когато ще е втори епизод на Велики умове. На Пенисилвания Авеню, кой номер си... не знам. 575, 1600. Еми, добре, на първо място с Папагал. Също, ако бях дал по-голямо число като 1000, пак щях да оцеля. Когато има по-дълги въпроси и по-бавно ги четеш, е най-добре направо да цъкаш жокер. Колко килограма тежи един трабант? Килограма. 1000. 620. Добре, първо място. И то с няколко стотни. Ако бях с 23 стотни по-бавен, щях да съм на второ място. Сега, тъй като тук вече завладях териториите и не могат да влязат, ще завладея ето тези, за да може да не влязат в двореца ми. И мога да пипам и двата двореца, така че няма проблем. Колко електрона има в атомното си ядро въглеродът? 8. 0. Еми. Второ място. Така, сега ще завладя тази територия, защото червения нямаше друг избор и започва битката. В предния епизод битката беше само 5 минути, не беше толкова дълга. Така, тук се бият те. Кой от изброените коктейли не съдържа водка? Да видим какво ще кажат двамата. Куба Либре. Добре. Той червения гръм на единия дворец. Кой от изброените римски числа е най-голямо? Браво. В сега червения, ако игръмни двореца в началото, ще бъде доста трудно да го победя. Така. 1864. И зелената се освободи. Продължаваме. Следва Михаела, която напада мен. Къде се празнува ежегодно Ден на независимостта? България. Аз мислех, че ще дават градове. През коя година Палау е получила независимост? Не знам. Не. Добре, 1900. Поне съм на първо място, щях да дам 190 хилядната, което ще да е доста странно. Сега мисля да атакувам червения дворец, защото той е с повече точки. Кой спорт състезателите носят ламе, жилетка от
Така. Не знам. Фехтовка. Добре, фехтовка е. Да, също се логично е да е фехтовка. Какво животно е бекасът? Това е бекас. Птица? Птица е. По-звучеше като птица, отколкото като някое насекомо. Кой град е столица на Бразилия? Ясвах, защо цъкам? Ясвах. Еми, добре, взех на двореца. Аз знаех, че е Бразилия, но цъкнах жокер, защото без да искам всъщност. Така, 4900 точки. Доста добре. И атакуват... Къде живее Магарито Йори от филма Меч и Пух? В своята къща от пъчки. Колко джоба има стандартната билярдна маса? Трябва да са 6. Да. Добре, доста добре се защитих тук. Дали това пак ще е кратка игра като предната? Така, сега трябва да изтрушим три кули. Кой филм сериал са 7-те кралства на Вестерос? О, не знам. Явно е Игра на тронове. През кой век се е появила водката в Русия? 15-ти... 14-ти. Еми, близко бях. Добре, труша и крепостната стена остават две кули. Коя държава е роден Моцарт? Австрия. Остава една кула. И къде е роден българския политик Тодор Живков? О, това не го знам. Дупница. Правец. Еми. Така, сега следва зелената Михаела, която не знам дали може да ми стигне... А, не, аз съм. Не знам дали може да ми стигне двореца от това положение. През коя епоха е написана пиесата Хамлет? Не знам. Не много съм познал. Ренесанс. Еми, добре. Така, сега е тя вече. И после съм аз са край. И ако не взема двореца, пак ще победя. Как се означава в математиката множеството на ирационалните числа? За да кажа. Трошиха ми едната кула, останаха две. Коя е зодията на Уилям Шекспир, роден на 23 април? Април трябва да е Телец. Да. В началото на кой век се появяват първите джобни часовници? 18. Или най-по-рано. Да, 15. Добре. Защитавам се двореца. И сега атакувам нейния дворец, на която изстават само една кула и мисля, и нямам жокери. Какво е задължителен да има у себе си всеки гражданин на градчето Флорида според местните закони? Не 10 долара. И не успях да отговоря. Еми, това ни задължава... Не, то ние няма повече да атакуваме. Това ни задължава, ако останем с една кула, да използваме жокер. Коя африканска държава е образувана след обединяването на Занзибар и Танганайската... не знам. Добре, тя не отговори. Това значи, че автоматично аз печеля. Така. Тази игра на Тривиадор имаше въпрос почти... които аз не знаех. Пак повтарям, може горе в дясно да гласувате какво повече ви се гледа, игри, т.е. гейминг или топ класации и други интересни видеа. Благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Хиондрес. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Аз бях Хиондрес и чао!